Не е наденица, не е луканка. Бахурът е сърце. Сърце наблъскано с вкус, миризма и спомени. Сърце направено от каквото остане. Но подредено така, че да стане вълшебство. Почва се от прасето. От онова време в годината, когато мъжете са сериозни, а жените носят тъмни дрехи и леген с топла вода. Отделя се месото, но не най-хубавото, то е за празника. За бахура остава другото – сърце, бъбрек, черен дроб, език, бузи, сланина. Кой каквото има. Всичко е ситно нарязано. С нож, не с машина. Слага се в леген, посолява се, кимьон, червен пипер, лют, ако има кой да го яде. Чесън, задължително. Майорана, който я знае, я слага. И се меси, дълго, с ръце, докато не заприлича на молитва. После се пълни в черва, от прасето почистени с брашно и оцет. Ръчно, бавно, с уважение. Оформя се на пръстен, на подкова, на каквото позволява душата. И после се виси, не се яде, не се пипа. Седи на кука, в мазето, в хладното, в тъмното и чака да поеме, да озрее, да стане нещо друго. Като човек, който е минал през мълчание. Когато е готов, не просто се реже. Реже се с респект. С нож, не с мода. С хляб до него и ракия. Бахур не е за всеки, не е за разглезени. Но ако си ял истински, знаеш, във всяка хапка има дядо. И сняг, и студ. И топлина, която не идва от огъня, а от вкуса на време, което вече го няма.